нещо, което ще видим, ще е изключително интересно. Първо малко за компанията. Това е една компания, която е работила по филми като The Scorpion King, Da Vinci's Demon, Street Fighter и също много реклами и много други филми. Фирмата е повече от 15-16 години на български и световния пазар. И използвайки конкретни проекти в Nuke, Виктор и Александър ще представят няколко идеи и трикове за ускоряване на процеса в композитинга. Както и изработка на различни Gizmo и Custom Tools с помощта на Python, Python Expression и методи за манипулиране на 3D обекти в 2D среда. Заповядай. Здравейте! Това е Александър, той е лид композитор в Cinemotion, аз съм Виктор, не съм композитор дори, но днеска ще се опитаме да ви пуснем в дълбокото. Любопитно ми е колко композитора има в залата, може ли да си дигнат ръцете? Просто за ориентация. Ами другите могат да излезат. Истината е, че искахме да ситуираме тази презентация повече като workshop, защото, поне по мое мнение, голяма част от презентациите са повече с промоционална цел, а много ни се искаше да покажем конкретни техники и начини за композване по ефективен начин. Ефективен и ефикасен, т.е. как да промените скоростта на вашите скриптове, как да опростите там, където може да се опрости и естествено към края на презентацията да видите техники, според мен, за които не сте се сещали и които дават изключително гъвкавост в целия процес на композиране. Надявам се все пак за всеки от вас да има нещо полезно. Знам, че няма 3D артист, на който да не се е налагало да композира под една или друга форма. Най-малкото в фриленс проектите, в които участва извън работно време. Така че предполагам, че самата терминология ще ви бъде позната. Всичко е в Nuke. За тези, които не знаят, проекта в Nuke се казва скрипт. Ще минем през няколко различни скрипта, ще покажем работа от последния филм, който между другото излезе преди броени дни, върху който работихме. Казва се Tremors Bloodlines. И по стар български обичай ще започнем с Demo Reel.
дума към Сашо. Здравейте, радвам се, че ви хареса нашата работа. Първото нещо, с което ще ви запозная днес, е един начин на работа с големи проекти в Nuke, който позволява ускорение на работата в пъти, което предполагам, че ще бъде много интересно за всички композитори, защото всички сме имали проекти, в които крайният срок наближава, скрипта става все по-голям и по-голям и идва момент, в който той е вече невъзможен за работа. Като за щастие, всеки един такъв проект може да бъде оптимизиран за достатъчно добра скорост, колкото голям и да е той. Или, както аз обичам да казвам, когато е бавно, значи е грешно. Ще ви покажа няколко начина, които първо са стандартни за справяне с такъв проблем. Първият начин за справяне с такъв проблем е прокси системата на Nuke, която просто намалява резолюцията на файловете, с които работите, може да използвате по-леки версии техни и общо взето забързва работата. Като допълнение към нея има и downres система, която може да забързате работата толкова много, че почти да не виждате какво правите, но все пак скоростта е там. Друга опция, която може да се използва в Nuke, всичко това са стандартни методи, е Region of Interest системата, която е наследена от Shake. Тя представлява просто един квадрат, който определя коя част от скрипта се процесва в момента, като всичко останало извън този Region of Interest се изхвърля. Освен тези начини, има няколко съвети, които всеки един композитор трябва да спазва и това в Nuke особено важно е Bounding Box системата на Nuke, която общо взето представлява начин да се работи с неща, които са извън видимата област и ако композитора не внимава, тези неща всъщност могат да бъдат в пъти по-големи от самия viewer и ако той забрави за тези неща, Nuke ще трябва да изчислява много повече пиксели, което значително забавя работата на Nuke, но в крайна сметка това се решава по много прост начин, с един най-обикновен кроп, просто трябва да се следи това нещо. Други неща, които са малко по-неизвестни, това са на работа с EXR, като много е важно да се работи с Scanline EXR, защото Nuke е оптимизиран за работа с Scanline EXR. Всеки път, когато вие ресайзнете вюъра или плейвате нещо или процесвате, се процесва само тази част и тези Scanline-ове, които са ви нужни. Но по дефолт повечето рендери не рендват Scanline EXR, а Tiled EXR и това затормозява супер много Nuke и прави работата с особено мултиканални EXR изключително бавна. Друг стандартен метод за справяне с гигантски проекти е да се изчистват ненужните канали в EXR-ите, както може да видите в този проект има достатъчно канали, които са леери в Nuke. И в момента, в който сложите вие един най-обикновен blur или glow node, всичките те се процесват и това може да бъде контролирано с един най-обикновен remove node. Друга техника, която може да се използва за ускоряване на проекта, е да се контролират входните нодове на Nuke, които се казват read нодове. Те просто могат да бъдат сложени в един backdrop и да се използват техни клонирани версии. Както виждате в този проект, те са сложени на едно място, като всеки път, когато се използва тяхна инстанция, се чете от диска само веднъж, докато ако използвате някакъв stock footage или някакъв плейт и го сложите 10 пъти в проекта, Nuke не е достатъчно умен да разбере, че това е един и същ плейт и го чете всеки път наново, което може да забави значително работата си. Друго нещо, което мога да ви кажа пак от стандартните неща, това са някои прости техники, прости правила за как се построява един скрипт, което може би ще е полезно на най-начинащите композитори, но е важно да се знае да се спазва. Начинът, по който аз композирам особено по-сложни шотове, е като използвам вертикална B-pipe подредба. Какво означава B-pipe подредба? Това означава, че основният гръбнак на самия композит винаги е вертикален и се свързват само B входовете на всички мерджове, които всъщност са бекграунд входовете. По този начин, ако искате нещо да изключите от вашия композит, много лесно може да го направите, като селектирате тая част от гръбнака, докато ако не се спази тая проста тактика да се подреждат вертикално всички мърджове, като се свързват по този начин, означава, че може да получите някаква паякообразна структура на скрипта или някакъв много сложен зигзагообразен проект, виждал съм какви ли не неща, които правят всъщност допускането на грешки много лесно и по този начин си усложнявате работата. Като допълнителен бонус към това нещо, ако спазите тази проста система, е, че може да разположите примерно най-задните леери във вашия композит най-горе, най-предните леери най-долу и по този начин много бързо може да намерите всеки един проблем или всеки един леер.
За нещастие обаче, някой път, дори да спазите всичките тези неща и правила прости, скрипта ви пак е толкова бавен, че става невъзможен за работа. Както може да видите този скрипт, който в момента ще ви покажа. Първо ще ви покажа самия шот, как изглежда, и после ще ви покажа как Nuke се опитва да плейне този скрипт, който дори не е толкова сложен. Ето в момента ще се опитам да ви покажа скоростта, с който Nuke се опитва да плейне скрипта, и то на една доста добра машина. Както виждате, не може един фрейм да се плейне. Може би трябва да чакате 10-15 секунди, за да се рефрешне вюъра. Ето това е един фрейм от него, което означава, че в момента, в който вие се опитате да анимирате нещо по скрипта, като най-простото нещо е да сложите един трансформ нот и да мръднете нещо, виждате, че Nuke дори не ми позволява да го мръдна, пък какво остава за апдейт и да видя нещо интерактивно. И това е момента, в който всеки композитор почва да си скубе косите и да се чуди какво да прави. И паниката общо взето те обзема, защото не може да си предадеш шота на време. Начинът, който ще ви покажа за справяне с този проблем, е много прост. Той включва две стратегии. Едната стратегия е всички бавни нодове в Nuke да бъдат изключени, които не ви трябват в момента. Най-бавните нодове в Nuke са, всички композитори ги знаят, това са Defocus, ZDFocus, Vector Blur, всякакви Optical Flow нодове, Denoisy, Regrainy, Skyline рендери, които са с тежък Motion Blur или трансформи с тежък Motion Blur. Всичко това отнема адски много време. Като един Skyline рендер, който има сампли примерно 16, това означава, че всеки фрейм, който генерирате в Nuke, изисква 16 пъти да се сметне този фрейм в 3D системата на Nuke. Какво може да се направи по въпроса, за да ви остане проектът интерактивен и все пак да виждате какво правите? Това е фокуса на това нещо, което ще ви покажа. Първият начин е просто да изключите нодовете, които не са ви нужни, като може да обиколите скрипта и да ги изключите на ръка, но това е бавен процес и съответно като пуснете рендър, може да забравите да включите някои ноти и съответно естествено скрипта няма да се изренде така, както сте го планирали. За целта е много важно да си създадете някаква контролна система, която включва и изключва всички бавни нодове с натискането на един бутон. И по този начин може просто, когато пускате рендър, натискате един бутон, всички бавни нодове се включват, скрипта се изрендва, когато имате нужда от скорост, ги изключвате и работите без тях. Като другия начин на работа, другата стратегия, за която ви казах, е просто да създадете така наречената прокси версия или улекотена версия на тези нодове. Това какво означава? Това означава, че може да вземете един камера Shake Node, който е прословут с бавния си Motion Blur. Сега ще ви покажа за неговата скорост. Ето това е скоростта му на апдейтване. Ако имате такъв нод в скрипта си, той вече е достатъчен скрипта да стане много бавен, но нищо не ви пречи да създадете друг нод, който е с изключен Motion Blur и пак движението би останало горе-долу същото. Как да се автоматизира обаче включването и изключването на прокси версията и на оригиналната версия на тези нодове в Nuke? Това става като самата disable контрола на тези нодове е експортната в контрола и тя може да бъде закачана и по този начин може да си направите цяла система. Като изключите едната контрола, тя да изключва и другата, или дори нещо по-сложно, може да направите серия от нодове и да ги закачите всички един към друг. И това нещо в скрипта ви вече означава, че наистина избирате един прост нод, изключвате го и той контролира всички останали. А за да направите прокси версия на нода, това означава, че когато единият нод е включен, другия трябва да е изключен, защото то е същото нещо, но без Motion Blur, или обратното, когато единият е включен, другия да е изключен. Всичко, което трябва да направите в expression частта на контролата, да напишете едно минус стойността на disable нода и по този начин вече имате система, която може да включвате и изключвате, като тя запазва позициите, запазва вашите блърове или както вие искате да го ползвате. Всичко това дори в момента ви изглежда малко по-сложно, защото все пак това е някаква ръчна работа, която трябва да се извършва, да се закачат контроли и така нататък, но това много лесно може да бъде автоматизирано с съвсем малко Python и ще ви покажа тула, който ние ползваме в нашото студио, колко бързо всъщност този бавен и тежък скрипт може да се превърне в един лесен за ползване скрипт. Ние ползваме този нод, Disable нод, който има следните функции.
Първо тези бутони отдолу, те служат за автоматично закачане към тази контролна система на всеки нод, който сте избрали. Примерно може да изберете тези бавни, това са glow нодове. С натискането на един бутон виждате тази зелена линия, тя означава, че експрешънът вече е поставен и този нод командва тях. Дори ако забравите някой нод къде се намира, може с search системата на Nuke много бързо да напишете vector blur и да го закачите, или да напишете имената на всички нодове, които ви интересуват. И за отрицателно време може да получите такава контролна система. Като ето, примерно в случая имам Optical Flow нодове 2 броя, които знам, че са много бавни по проста причина, че самия алгоритъм на създаване на междинни фреймове Motion, той е свързан с рендване на вектори, е изключително бавен, но може да се създаде тяхна прокси версия. Сега в момента ще направя това пред вас да видите, че е доста лесно. Като това са абсолютно същите тулове копирани, с една единствена разлика, че техният алгоритъм е включен на нещо бързо, като фрейм или бленд, който не изчислява тези вектори. И тогава с този автоматичен тул може да изберете двата нода и да ги изключите, а долните два нода да изберете като прокси нодове. Има си бутон за това и всеки един момент, в който включите или изключите тези нодове, те ще бъдат в състоянието, в което вие искате. Като допълнително улеснение в този наш тул ние сме направили връзка с прокси мода на Nuke, така че в момента, в който включите прокси мод, виждате как всички тулове се включват и изключват, така че допълнително с намаляването на резолюцията виждате прокси туловете на Nuke. И мога да ви покажа всъщност и резултата, колко всъщност сме забързали този скрипт, който беше бавен. Виждате, че вече той е доста по-интерактивен, като дори мога да направя тази операция, която е високо в скрипта, да хвана и да местя това чудовище, което е от филма, за който Виктор говори, така наречения грабоид, и всичко се апдейтва доста по-бързо. Това вече е възможно за работа. Като това реално ми отнема около 1 минута, за да създам всичките тези връзки с този тул. Като заключение на тази част мога да ви кажа, че всъщност това отделено време, което отделите за да подобрите инфраструктурата на скрипта си, като този скрипт дори не е чак толкова сложен, има скриптове, които са десеторно по-големи, това време ще ви се отплати многократно и всъщност ще ви даде възможност да направите изключително много повече итерации и да повишите качеството на шота си. И ако всъщност този тул, създаването му ви се струва сложно, аз мога да ви покажа всъщност самия код в него, да видите, че не е кой знае колко сложно. Между другото, искам да кажа една бележка за всички по-напреднали композитори, че е необходимо поне малко да седнат и да понаучат или прост Python, или прост TCL, това са езиците, които се ползват в Nuke, или поне да научат експрешън системата на Nuke, защото тя е много просто удобна и е направена за работа с артисти, които нямат чак толкова познания. Мога да ви покажа всъщност кода, който закача и разкача един експрешън, който буквално е 3-4 реда. И в общи линии той работи така, обикаля всички избрани нодове и в нода, в който види, че има Disable контрола, замества тази контрола с expression, който сочи към този Disable нод. Няма нужда да помните кода или да го гледате, но ви се струва малко по-сложно. Самият тул ще бъде сложен на нашата LinkedIn страница и всеки, който се интересува, може да си го свали оттам и да си го ползва. Друго нещо, за което исках да говоря, са светлинните ефекти в Nuke. Как се създават светлинни ефекти? Какво означават светлинни ефекти? Тъй като съм виждал много често, дори в много скъпи филми, неправилно са направени глоуве, неправилно направени лайт трапове, просто ще ви покажа едно просто демо, за да разберете за какво става дума, дори хората, които не сте композитори. Това са няколко снимки на прости светлинни ефекти. Това в случая е истинска светкавица с истински глоу. Това е някаква светлина, някакво неоново човече, което пак е, това са фотографии, това не са VFX шотове. И накрая, това всъщност първите две неща са демонстрация на glow ефект, а последното нещо е демонстрация на light trap ефект. Какво представлява самият light trap ефект? Физически. Това е изображение, което се възприема като нисък контраст или като залята светлина, ето тук може да я видите, когато тъмен обект е сложен пред много силно осветление. Това е, а пък какво представлява самия glow ефект? Физически той представлява просто едно разсейване на силна светлина, дали от въздушни частици, от мъгла, дим
или някой път, в зависимост от качеството на обектива, това става в самия обектив, дори в окото на човек. Какви инструменти има в Nuke или нодове, както се казват, за справяне с тези светлинни ефекти в Nuke? Инструментите, които са в Nuke, ще ви покажа как работят. За нещастие те не са много добре направени, си личи, че са направени от хора програмисти, а не от хора артисти. И ще ви покажа как много лесно може да ги подобрите и как тотално да забравите за тези инструменти, да не ги ползвате, защото резултатът с тях не е много добър. Като демонстрация първо ще ви покажа една най-обикновена светкавица, която е с опит да се създаде glow в Nuke. Ето, само секунда. Ето това от тази страна е истинската фотография, от тази страна е опита за пресъздаване с глова на Nuke. Както виждате, или може да се нагласи силата, или може да се нагласи ширината на светкавицата, но тя в нито един момент не прилича на истинската, по проста причина, че самата форма на затихване на светлината и яркостта на светлината никога не са правилни. Защо това е така? Това е така, защото глова в Nuke, за тези, които не знаят, всъщност представлява един най-обикновен blur нод, който е сложен на плюс върху фона и нищо по-сложно, като единственото нещо, което има допълнително в този glow нод е един luminance steer, който контролира толеранса на ефекта. Тоест, това е един много просто направен нод, който изглежда, че върши някаква работа, но не я върши достатъчно добре. Как може много лесно и бързо да създадем фотореалистичен glow, който да наподобява максимално добре истинския? Веднага ще ви покажа. За щастие това е доста просто за правене. За целта единственото, от което имате нужда, са няколко blur нода. Колкото повече, толкова по-добре. Които просто трябва да се свържат паралелно. И просто да бъдат събрани с един плюс нод, заедно с оригиналния материал. Ето това ще направя. Слагам просто един плюс нод и ще ви покажа и резултата как изглежда. Като постепенно построявам правилно blur нодовете, вие ще видите как резултатът започва да прилича на нещо като истинска светкавица и като истински glow. Ето тук отгоре всъщност резултат от нашите blur тулове, още на нищо не прилича, но просто трябва експоненциално да започна да увеличавам самите blur нодове, за да наподобя максимално ефекта на тази светкавица. Какво значи експоненциално? Означава, че всички стойности на параметъра просто са степени на някакво число, като степени на двойката и това са 2, 4, 8, всички програмисти броят по този начин на сън, 16, 32, 64, виждате как ефекта започва да се получава малко по малко, 128, 256, 512, показвам ги тези неща за композиторите, които не ги знаят наизуст, 1024, 2048 и 4096. Виждате как буквално за около една минута получавате нещо, което наистина почва да прилича на фотореалистичен glow. Тоест той има формата, правилния brightness и започва да прилича на истинска светкавица. Като имате контрол над какъв е радиуса, какъв е цвета и както в общи линии каквото и да правите с тези контроли, те изглеждат фотореалистично. Мога да ви покажа на другия шот, който ви показах, на другата снимка. От тази страна е нюковския glow, от тази страна е glow, който току-що направихме, който е пакетиран. Просто всичките тези нодове са пакетирани в ето тази група. Това се казва Gizmo. Gizmo е група, която е с пакетирани нодове и като контролите им са изведени за удобство, за да не копирате навсякъде ето тази розетка гигантска. И другото, което остана да ви покажа, е как се прави реалистично Light Trap нод.
Light Trap ефекта в Nuke отново е направен с Light Trap Node, който всъщност отново представлява просто един blur. Мога да ви покажа как изглежда Light Trap на blur. Той е с грешна ширина, с грешно разпределение на брайтнеса. Може да видите, че както и да се променят тия параметри, той никога няма да заприлича на ето това нещо тук, което е реалността. Light Trap нода, който е на Nuke, всъщност представлява едно гизмо, което вътре съдържа всички тези нодове, за които ставаше дума. Това е един blur, един grade и разни ограничаващи маски. Ако просто вземете самия Light Trap нод и го отворите вътре, може да видите тези неща. Ето сега, секунда ще ви покажа как изглежда той. Той в него има това е blur, това е grade. Отново те са напълно недостатъчни да се справят с този проблем, но ако тези неща ги махнете и ги замените с тула, който току-що направихме, ще ви покажа какъв е резултата. Ето това е резултата. Може да видите, че самия Light Trap изглежда доста по-добре. И отново имате контрол, може да променяте радиус, цвят и какво ли не, но в общи линии, както и да променяте самите параметри, те никога не изглеждат зле. В заключение за тази част искам да кажа, че ако отделите пак малко време да създадете тези тулове, ще имате доста фотореалистични светлини ефекти, които, повярвайте, са много важни за истинския композитинг и могат да ви спестят адски много време, както и да маскират всякакви други проблеми в композитинга. Като отново, ако тези тулове, самото построяване на тези тулове ви изглежда малко по-сложно, може да ги свалите пак от нашата LinkedIn и от Facebook страницата ни и да си ги ползвате. Те са на разположение. Това ще стане няколко дни след презентацията. Другото нещо, за което искам да ви покажа, е как може да направите интеракция на изрендвани вече рендери с истинска среда. Какво означава това? Това означава как може компютърно генерирани изображения да бъдат променени от светлини ефекти, които са в плейта, в оригиналния материал, или как обекти, които са пак компютърно генерирани, могат да си взаимодействат един след друг, без това по никакъв начин да бъде правено в 3D програма, а да бъде изцяло направено в композитинг. Като пример ще ви дам типичен такъв шот, за който става дума, за да разберете за какво говоря. Това е пак този шот, за който говорихме преди, когато ви показвах Disable нода. В случая имаме светкавица, която удря грабоида и неговата уста, виждате, че тя анимирано се осветява и се осветява динамично от самата светкавица, която видяхте дори как се прави самата светкавица. Това не е въобще сложно. Но какво е необходимо, за да може да се направи тази интеракция? Всичко, от което имате нужда, е да създадете 3D маска. Какви са опциите за създаване на такава маска? Първата опция е да се използва UV паса и Position паса или Position паса в Nuke. След малко ще говорим за тях какво точно представляват. И да си направите тези маски сами. Или другата опция съответно е да се обърнете към вашия 3D артист и учтиво да го помолите да свърши тази работа вместо вас или дори да направи целият ефект вместо вас, който обикновено не свършва добре. За това ще ви покажа как вие сами може да си свършите тази работа и да не го занимавате. Като първият начин, най-простият начин за маскиране от тези пасове, Position UV пас, това е UV маската. Ще ви покажа всъщност какво представлява UV канала и Position канала, които може да бъдат използвани за създаване на тази маска. Самия UV канал, той се рендва автоматично от 3D програмите и всъщност представлява карта на повърхнината на геометрията, която е в 3D програмата, като в два канала R и G в случая са записани координатите на самата повърхност на тази геометрия. Какво означава това? Това означава с общи линии, че са ви дадени възможности да ретекстурирате този обект, защото точно UV картата се използва в 3D програмите за ретекстуриране, за текстуриране. За работа с UV канали и Position Pass в Nuke има няколко думи, които първо трябва да се кажат преди да ви покажа как се работи с тях. Първо трябва да се погрижите тези канали да са не премултиплайнати, защото в V-Ray, в случая това е рендър от V-Ray, може да видите, че по краищата, където свършва всъщност обекта, имате
тази мекота на алфата, която всъщност тези числа, защото това всъщност са едни числа, те са грешни в този момент, в който самия UV канал свършва и започва фона. За да се оправи това нещо, в Nuke се ползва Unpremultiply Node и когато го използвате спрямо UV или спрямо Position Pass, виждате, че този проблем с грешните стойности отпада моментално. Как виждате, че всъщност съседни пиксели не са по-тъмни, а стават с нормална сила, защото няма никаква логика с пиксел, който е съседен на друг, да е много по-тъмен, нали, съответно да има много по-ниска или по-висока координата. Друго нещо, което трябва да се внимава с тези пасове, е, ако може те да бъдат изрендвани без антиалайзинг, защото се получават артефакти пак по абсолютно същата причина, че на границата между две области антиалайзинга смесва самите числа на тези координати и съответно получавате грешни координати. Ще визуализирам първо да ви покажа самите пасове как изглеждат в Nuke. В Position Pass, за работа с Position Pass има тул, който се казва Position to Points. Той просто взима тези координати на Position Pass, които представляват X, Y и Z координата. Това не е много ясно, но след малко мисля, че ще ви стане ясно. Това всъщност са числа, които, не знам дали се вижда на екрана, ако пикна с самия пикър, може да видите отдолу самите стойности. Ето тук се намират самите стойности на координатите. Това са реалните координати в 3D пространството на тези пиксели. В Nuke с този tool Position to Points може много лесно да конвертирате тези координати в реална геометрия. И ето, може да видите самата геометрия как изглежда. Това е гледана от нашата камера. Като допълнение, освен тази геометрия, която вече може да ползвате за ориентиране на тази 3D маска, може да си създадете и 3D камера директно от самия EXR рендър, без да карате вашия 3D артист да ви експортва, защото в EXR-ите, които V-Ray рендва, се съдържат метаданни за абсолютно всяка позиция на камерата, както и параметрите на камерата. Ето може да ги видите, това са всички тези параметри. Това са позиция на камера, трансформационна матрица, какво е фокусното разстояние и така нататък. Като естествено може да си напишете един малък, пак отново един съвсем лек скрипт на Python, прост Python. Отново казвам за всички композитори, които са малко по-напреднали, да отделят време да научат малко Python, защото това им отваря много големи възможности. Като това ми дава възможност просто да избера рендера и да натисна едно копче, съответно то да ми произведе една напълно анимирана 3D камера, която аз да закача за моята сцена и да имам вече точките, къде се намират в пространството, плюс самата камера. Като дори ако погледна през тази камера, всъщност ще видите, че виждам абсолютно същото нещо, което виждам и през рендера. Това беше за Position Pass накратко. UV Pass представлява тази карта на повърхнината на геометрията, като много лесно с използването, има специален нод в Nuke, който се казва STMap. Той служи за ретекстуриране на полове координати. Може много лесно да видите как аз мога да сменя текстурата на този обект. И всъщност от това нещо мога да се възползвам, когато създавам UV маска. Как става това? Най-лесният начин да създадете една UV маска е като използвате разгъвка на самия обект или неговата текстура. В случая това е нещо, което аз съм получил от нашите 3D артисти. Това са различните части, които се наричат шелове на тази геометрия, като това са зъби, това са разни люспи. Това тук специално е езика, който ме интересува и който аз искам да маскирам, и всичко, което остава да направя, е просто да взема този мап, да сложа една груба маска и може да видите, че всъщност вече има маска, която дори в движение може да се ползва за преосветяване или за всякакви други интерактивни неща, като единствено остава да се изключи този мап. Виждате, това са артефактите, за които говорихме, когато нещо не е изрендвано с anti-aliasing. За щастие, много лесно може да се филтрира това нещо с 2 error нода, няма да влизам дори в подробности, но това нещо вече може да се ползва като една истинска маска, която може да сложите във вашия шот. И всъщност този шот е направен точно по този начин. Ето от тази страна, това е частта, която отговаря за нашия грабоид. Имаме маската,
Тя е направена по същия начин, тя е сложена на място, филтрирана. Самата светлина и светлинна интеракция е направена по много прост начин, както всъщност трябва да бъдат и повечето неща направени. Винаги трябва да се търси простотата в нещата. Имате светкавица, която е блърната по най-обикновен начин, после е усилен нейния интензитет и това нещо е умножено по маската, която току-що получихме, което ви дава вече интерактивно, мигащо, мърдащо се осветление, което вие може да приложите на грабоида и да получите нещо, което е осветено по някакъв анимиран начин. Като естествено силата на тази анимация, къде се намира маската, това е изцяло вече в ръцете на композитъра. И мога да ви покажа всъщност и видяхте крайния резултат, но да видите вече с нещата, които ви показах. Като има и още нещо, което може да се каже за UV маските, е, че в крайна случай, ако вашия 3D артист не е така добър да ви създаде, да ви даде достъп до тази текстура или до този UV map, вие сами може да разгънете рендера, който имате. И това в Nuke става по много лесен начин. Просто взима се рендера, използва се Position to Point tool, като единствено вместо координати на Position Pass, тук му задавате UV координатите. Това произвежда една плоскост, в която цялата геометрия е разгъната и може да видите всъщност самия резултат. Ето това е резултата. Това е разгънат вашия рендър, дори като се движи, може да видите как различните му части се сменят. И тъй като не се вижда цялата текстура, защото не целият грабоид се вижда, ами само една негова част, но ако сложите тази разгъвка върху другата, върху UV мапа, може да видите как частите на грабоида всъщност съвпадат и това също може да бъде използвано да нарисувате маска, като просто избирате частта, в която грабоида най-добре се вижда или тази част, която искате да маскирате най-добре се вижда и правите маска около нея по абсолютно същия начин. Тази маска я захранвате в STMap нода и може да си получите анимирана маска, която може да използвате за интеракция. Друго нещо, което искам да ви покажа, е малко по-сложен вид маска, който в случая този вид маска винаги е свързан с някаква повърхнина на обекта. Но не може да направите статична маска на 3D пространство или някаква маска, която е анимирана спрямо някакъв локатор или аксис. И всъщност ще ви покажа какво може да направите, за да се здобиете с такава маска, което също не е много сложно. Първо ще ви покажа няколко типични шота, които имат нужда от такъв вид маскиране. Ето това е един такъв вид шот, като в случая 3D маската е сложена по повърхността на тази експлозия и е направена като градиента, така че самия грабоид да потъва по някакъв естествен начин в самата експлозия, като по-голямата част от тази експлозия е изцяло от плейта, добавени са Stock Footage и 3D експлозии, но всъщност начинът, по който той излиза е постигнат с такава маска. Друг шот, пак типичен за такава маска, за която ще говорим след малко, която е направена от World Position Pass, е този шот, в който виждате, че има интеракция между живия плейт, който е този човек, и триизмерния грабоид, като дори имаме сенки, имаме маскирани части. Ето тук имаме сенки на 3D нещата, които са направени само по 2D начин. Има неща, които са пред него, зад него и въобще това е един кошмар, когато трябва да се маскира, за да се постигне този резултат по всякакъв друг начин, освен ако не работите с Position маска. И третия шот, всъщност който ще ви покажа и как е направен, е този шот, където са използвани 3 такива маски. Виждате, самия грабоид излиза от земята, където е и първата маска. Тук има маска, която е успоредна на земята, той излиза от нея. Втората маска е подобна на първия шот, който ви показах, е сложена по протежение на тази експлозия и той излиза през нея. И третата маска е ето тази маска, която маскира последната експлозия. Ето това е самия шот. Виждате, че той няколко пъти минава през тези експлозии, като тук няма никакви 3D експлозии, всичко е направено изцяло по 2D начин. И ще ви покажа в самия проект как изглеждат тези неща. Ето това е нашия грабоид. Това е как той изглежда, как изглежда неговия Position Pass. А това отзад всъщност е маската, която ние използваме. Като, може би трябва да ви
да ви покажа едновременно с 2D частта, за да видите малко по-добре как работи тази маска. От едната страна ще ви оставя 3D обекта, от другата страна 2D обекта и веднага може да видите всъщност как ето това червеното нещо е маскираната част. Само една скоба да не стане объркване. В момента в NukeScript, въпреки че има възможност да се вкарват 3D обекти, всичко това са изрендвани. Да, всичко това са изрендвани пасове, които няма абсолютно нищо 3D. Като нещото, което исках да ви покажа е, че това дъми, което е плейт, най-обикновен, може да го местите, да го ротирате и да генерирате абсолютно такава 3D маска, каквато ви е необходима. Може да направите маската сферична. Може да маскирате само вътрешността му, както виждате, имате много голяма степен на контрол. Това е първия вид маска. Втория вид маска, който исках да ви покажа, е тук в този момент на шота. Просто при него, ето може да видите точно коя част от грабоида се показва и по какъв начин е направено смесването на живо видео и на 3D. И всъщност в момента ще ви покажа как вие сами може да си построите такова нещо и да си го ползвате, като това, както може да се досетите, не е хич сложно, ако знаете как става. Първото нещо, с което трябва да започнете, е да визуализирате вашия position pass, което става с Position to Points нода, за да може да знаете къде точно се намира грабоида, къде точно е вашата маска и къде точно трябва да са различните части от нея. Второто нещо, което трябва да направите, е да визуализирате всъщност вашия Position Pass, който ще ви покаже как изглежда в този случай. Той изглежда като нещо зелено и непонятно, но ще ви покажа как може това нещо да превърнете всъщност в една маска и в един мат. Първата стъпка и първото нещо, което трябва да направите е всъщност да нормализирате тези стойности, защото те са в абсолютни world координати. Може да видите отдолу стойностите какви са. Минус 300, 38, минус 600, това са стойностите на X, Y и Z и са неподходящи за създаване на мат. А нормализирането, какво представлява нормализирането? Това е всички стойности, от които имате нужда, да бъдат вкарани в някакви нормални граници, които са между 0 и 1, защото всеки един мат, неговите стойности на черното е 0, бялото е 1, така че общо взето всичките тези стойности трябва да бъдат конвертирани в някакви стойности между 0 и 1. В Nuke това може да стане много лесно с един Grade Node. Grade Node е color корекция, като color коригирате всъщност този Position Pass и изберете offset функцията на Grade Node, която всъщност е един най-обикновен плюс. Offset в Nuke е плюс. Имате Color Picker, с този Color Picker може да пикнете някаква стойност на Position Pass и веднага ще ви покажа какво би трябвало да видите. Това е единствено след едно пикване може да видите как всъщност стойностите на маската започват да се центрират на мястото, което сте пикнали. Тъй като това е offset е плюс, единственото нещо, което трябва да запомните само, че трябва да изберете reverse функцията, за да стане функция минус. Какво прави това нещо всъщност реално, което ви показвам? То пиква тази стойност и изважда тази стойност, която току-що сте пикнали, от абсолютно всички position стойности на position pass, което означава, че общо взето маската се центрира в стойността, която сте пикнали. И вече имате една маска, която е центрирана. За да ви визуализирам по-добре самия Position Pass, ще ви покажа различните му канали. R канала, който отговаря за Хикс, може да видите, че той е центриран спрямо тази точка. От тази страна са отрицателни стойности, от тази страна са положителни. G канала Y, може да видите, че той е като разрязан през средата. Това са отрицателни стойности, това са положителни. И Blue канала, всъщност, това са стойностите в дълбочина. Z канала, може да видите отпред стойностите са бели или положителни, отзад са отрицателни. И това е първата работа, която трябва да свършите. Втората работа, която трябва да се направи, отново в Grade Node по много лесен начин, е всъщност тези стойности да се скалират от стойности 300, 1000 и така нататък до някакви нормални стойности, което става като просто умножите тези стойности по някакво число. В Nuke имате в самия Grade Node Multiply функция, която много лесно може да използвате и може да видите как тези стойности всъщност започват да приличат на нещо като използваем мат, който може да се мести.
Като естествено става един проблем и това е, че имате отрицателна част на числата, докато в един мат не може да има отрицателни стойности. Трябва да се справите с отрицателните стойности на всъщност position pass. Всичките тези черни стойности тук са отрицателни стойности. За да се справите с този проблем, просто трябва да вземете абсолютната стойност на тези числа, което в Nuke става лесно с едно умножение по минус 1. В момента, в който умножите по минус 1, всички стойности, които са отрицателни, ще станат положителни и обратно всички положителни ще станат отрицателни. Ето може да видите какво е умножено по минус 1. И за да вземете абсолютната стойност на тези пиксели, просто взимате максимума от умножените по минус 1 и на умножените по минус 1 и ще получите просто само положителни числа. Като може да видите тази черна лента всъщност е центъра на маската, а бялата лента е края на маската. Ето пак ще ви раздвижа, за да ви е малко по-ясно. Ако взема някаква стойност с пикъра, може да видите самата маска как се мести и как всъщност центъра на маската е черната част, а бялата част е края на маската. Оттам нататък единственото, което остава да направите е да сложите един най-обикновен luminance keyer, който включите инверт функцията му. По този начин черната част ще стане бяла, бялата част ще стане черна и получавате една истинска 3D маска, която може да бъде местена където искате, както и нейният softness да бъде променен по изключително лесен начин, без да имате нужда от абсолютно никаква математика или някакви сложни познания. Един Great Node, който се използва за position pass, абсолютната стойност се взима, luminance keyer и това е. Като, за да ви покажа набързо каква е на тази маска формата, съм приготвил една много проста сцена, която също ще ви илюстрира набързо как изглежда тази маска. В момента, в който изключа нейния softness, може да видите нейната форма. Това е просто една кубична маска, която е ориентирана в посоки X, Y и Z на координатната система. Ако искаме да направим нещо по-сложно с нашата 3D маска, като примерно искаме да направим сферична маска или някаква друга форма, е необходимо вече да се използва expression, но тези експрешени са много прости, като за кубичната маска мога да ви покажа самия експрешен. То е абсолютната стойност на червеното, абсолютната стойност на зеленото и абсолютната стойност на синьото. Това е нещо, което направихме с тези нодове. И просто в момента, в който вземете максимума от тях, имате един куб. Ето, сега ще ви покажа. Един куб. За да направите слайс или така наречения отрязък, просто използвате само едната координата и имате слайс, който може да анимирате и да местите. Ето така. Трети вид маска, който също дори още по-прост е, ако не използвате абсолютната стойност, ами само едната координата, по този начин половината ви свят ще бъде маскиран, другата половина ще бъде скрит. Ето, това е другия вид маска. В случая това са маските, които използваме в този шот, защото имаме нужда да маскираме всичко пред и зад нещо. И последния вид маска, който е най-сложен математически, ако това може да се нарече сложно, защото просто е използвана Питагоровата теорема, 3D версия на Питагоровата теорема, хикс на квадрат плюс y на квадрат плюс z на квадрат, корен квадратен от това нещо ни дава разстоянието до всяка точка, което означава, че всъщност получаваме нещо като сферичен обект, който виждате, че има и softness, може да бъде местен където си искате. Естествено, още една функционалност липса от маската, която ви показах, и това е ротацията по произволна ос, както и скалирането по произволна ос. Това вече математически изглежда малко по-сложно, но за щастие в Nuke има начин да се направи по автоматичен начин, без да имате нужда от абсолютно никаква математика. И това е като използвате Axis нода, който е общо взето локатор за 3D хората. Него може да го ротирате, скалирате и да го местите както си искате, но хубавото нещо е, че всичките тези операции, които може да направите с Axis нода, той ви дава, освен тези контроли, ви дава World матрица, която всъщност World матрицата е матричното преобразование, което се
умножава всяка точка по него, за да получите къде се намира тя в пространството. Което означава, че няма нужда да правите абсолютно никаква математика. Всъщност Nuke смята тази world матрица вместо вас, както и да сменяте стойностите, може да видите, че те се апдейтват автоматично. И за да скалирате и ротирате тази маска в 3D пространството, въпреки че тя е изцяло по 2D начин направена, може да вземете един Color Matrix Node, който представлява всъщност начин самите цветове на точката да бъдат умножени по тези стойности на world матрицата. Единствено, което трябва да направите, е да закачите стойностите на world матрицата към този Color Matrix Node и в момента, в който го направите, вече имате 3D контрол на тази маска, като секунда и ще ви покажа как изглежда това нещо. Както виждате, няма абсолютно никаква математика или никаква сложност, защото всичко си е направено в Nuke вече. Ето това е нашия куб, така познат, който обаче вече може да ротираме, както си искаме, да скалираме, да въртим в произволни оси. И по този начин имате произволен контрол над всяка маска. Като само пак накрая ще ви покажа тула, който ние ползваме в Cinemotion, който всъщност в сърцето си е точно това последно нещо. В него имате визуализация на самия обект. Имате пикър, който мести тази визуализация. Виждате как самия куб се мести. И всъщност маскирането става по много лесен и много бърз начин, като имате много добър контрол на федър, но имате контрол на големината, а както виждате имате и Axis Node, за който може да закачите външен аксис, който е анимиран или който ви е даден от вашия артист, като експортна, като channel файл, FBX или каквото искате. По този начин може да направите статична маска в пространството, която е 3D маска и съдържа някакъв обем, или да направите някаква анимирана маска, която по външен начин може да я контролирате. Само набързо искам да кажа още едно нещо, за което може би няма да ми стигне времето. Това е един много хитър начин да произведете сами аксис, анимиран от вече изрендана геометрия, като ползвате единствено UV координатите и position паса. Той работи последния начин. Това е един тул, който ние сме си написали. За съжаление, няма да имам време да го покажа в детайли, но който иска може да дойде на нашия щанд да му покаже и обясня как точно работи. С него може просто да пикнете едно парче от UV координатите на вече изрендвания рендър и може да тракнете къде се намира това парче в пространството, което става с Curve Tool на Nuke, който се интересува. И в момента, в който имате вече 2D път, момент само да се тракне, може да видите как имам вече път, който е тракнат и който следва напълно нещото, което аз съм пикнал. И другата екстра на това нещо, че освен 2D път, за който мога да закачам всякакви 2D ефекти и маски, е, че на мястото на тази точка, която е 2D точка тракната вече, имам position pass, който аз мога да прочита отново с Curve Tool и всъщност да извадя един аксис, който е анимиран и следва също в 3D пространството. Ето това е аксиса на тази точка, която съм пикнал. И този аксис, всъщност той следва напълно мястото, което сте избрали. Може да го използвате за relight, може да го използвате за закачане на някакви партикали или каквото всъщност ви душа иска и да си свършите пак работата в Nuke, без да занимавате вашия 3D артист. Добре, ще благодаря на Алекс за демонстрацията. Надявам се, че поне... За повечето от вас, предполагам, презентацията беше едно дълго пътуване навътре в себе си и вашия свят, но поне за някой, ако е била полезна и помогне неговите техники да се подобрят, времето, за което успява да композира да е по-кратко, ще бъдем много щастливи. Благодаря ви.